Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов, а в студиото е колегата Стефан Ташев, журналист, разследващ журналист, човек, който много дълги години, десетилетия дори е писал не само за престъпността, а за работата на МВР, на следствие и така нататък. Той е човек, който е запознат с системата до голяма степен и отвътре. Здравейте, колега Ташев. Здравейте на вас и на вашите зрители. Макар че какво? Здравейте, да, днес... Тъжен ден. Тъжен ден, да. Празник на МВР би трябвало да бъде. На полицията. На полицията, да. Свети Архангел Михаил, Архангелов ден. Но също днес научихме, че са убили български граничен полицей, български граничар на границата, убит от, най-вероятно от трафиканти. Колеги, ако сте приготвили репортажа, който от това, което днес до късния следобед успяхме да научим, нека да го видим. Полицай е убит до границата с Турция, съобщава Министерството на вътрешните работи. Инцидентът е станал с нощи около 20 часа и 35 минути, когато неустановено лице стреля по съвместен наряд на гранична полиция и военнослужащ, който изпълнява задълженията си по охрана на границата в района на село Голям Дервент. Служителят на гранична полиция е починал на място, а служителят на Министерството на отбраната е успял да се оттегли от мястото, като не е пострадал. За убийството са уведомени и турските гранични власти, като е направена среща на линията на държавната граница с цел установяване и задържане на извършителя. Предполага се, че е стрелял от турска територия. Изпратените наряди не са установили незаконни мигранти в района. Ежедневно обаче в село Голям Дервент преминават групи с нелегални мигранти, каза кметският наместник Иван Французов. По думите му, в селото, в което живеят около 30 души, с нощи не са чути изстрели. Преминаващите мигранти са предимно сирийци и афганистанци, уточнява Французов. Валентин Попов, председател на Синдикалната федерация на служителите в Министерството на вътрешните работи, е категоричен, че изпратените на границата полицаи не са достатъчно добре оборудвани и нямат специална подготовка. Така, чухме от министъра, че сега ще е да ходят вече с дълго оръжие, т.е. до сега са били въоръжени само с пистолети, включително военнослужащи. Не, че дългото оръжие можеше да спаси, ако при такъв инцидент. Аз не знам въобще, като хората имат ли съответно оборудване, примерно жилетки и така нататък. Но това е моя първия случай, в който изключително с газените полицаи, в който стрелят, директно стрелят по наша гранична охрана. Какво Бога ми става на границата, господин Ташев? Ами, берем, за съжаление, берем плодовете на 2-годишното управление на МВР, от хора като Бойко Рашков и... И не е ли малко пресилено? Не е пресилено. Трафиканти биха могли да стрелят и при друг министър. Не. Не е пресилено. Ще ви кажа защо и ще се аргументирам. Реално Министерството на вътрешните работи от година и половина е взето взето на ръчно управление от президентството. Двамата министри там, които бяха, Бойко Рашков и този сегашния фигурант, Демерджиев, да. Са поставени лица на истинския кукловод, който ръководи Министерството на вътрешните работи. Той се нарича Пламен Узунов. Реално МВР всичките назначения, кадрови, всичките чистки и уволнения се извършват под ръководството на Пламен Узунов. И ако забелязвате, повечето началници от Пловдив, главният секретар, не сменяем до момента, почти години и половина, и министерствуващите лица и всички останали началници на служби. Добре, какво общо има това с ситуацията? Сега ще обясня какво общо има. Натиска се засили отвън, така. Той не се е засили отвътре. Докато Министерството на вътрешните работи занимаваше с политически чистки, с преследване на политически опоненти, арести, задържане на хора по изборите, беше проспана мигрантската криза. В момента реално България е залята, буквално е залята. Свързвам убийството на това момче от гранична полиция с двамата загинали безсмислено, както се оказа, служители на реда от Бургас преди 2 месеца и само за 2 месеца България загуби 3 загинали полицаи. Това не се беше случило от много години насам. Вие сам казахте, че за първ път се стреля. Това показва наглостта на тези хора, които се отсреща, които преминават границата нелегално и превеждат през нея мигранти. Това показва, че държавата я няма, че няма кой да контролира това нещо и няма кой да спре този натиск. И тук ще направя един апел към господин Демерджиев. Вместо да се изявява по телевизиите,
да се задвижи Министерството на вътрешните работи там, което е останало от него, и да разчисти центъра на София, който е залят. Буквално е залят от тези хора, еднакво облечени, с еднакви дрехи, с сакове, с скъпи телефони, които прииждат. И това се повтаря историята от 2015 година, когато беше също в София. Министерството на вътрешните работи не си върши работата, говоря за ръководството, а полицаите, които са там, се оставя на произвола на съдбата. Това са ми аргументите на мен. Може да се съгласите с тях. Аз ще задам още един въпрос. Изкочиха сведения, доста притеснителни. То корупция имало винаги. В МВР, не само в МВР. Но че като че ли корупцията е придобила доста по-голям размах, защото както беше случая този с убитите в Бургас, нали, онзи едва ли не непълнолетен мигрант, да, който ги беше прегазил. Оказва се, че има служители, включително някои от тях на ръководни, надявам се не на висши ръководни длъжности, които участват в трафика с мигранти. Значи, простичко се опитвам да кажа, че в тези канали участват хора от органите на реда. Абсолютно е така. То няма как да стане без тях. Добре, и преди това сигурно имало такива случаи, но защо сега така зачестиха? Тогава къде са контролните механизми на Министерството? Вътрешна сигурност, инспекторат. Аз във вашата съда съм го коментирал това нещо и сега пак ще го повторя. Коментирахме го с вас преди два месеца, когато беше тази предната трагедия в Бургас. И имало ли е разследвания срещу бивши директор на гранична полиция, назначен от Бойко Рашков? Той преди това е отговарящ точно за района на Елхо. Молов. Имало ли срещу него преди да го назначат разследвания срещу за него за участие в точно такива групи? Имало ли? Нека да каже Иван Демерджиев. Той така и не разбрахме защо го смени. Той не каза защо го смени. Имало ли е такива? Според моята информация имало. Но аз не мога да покажа нищо черно на бяло. Това е само върхът на айсберга. Отидете в Елхо и попитате хората там, те ще ви кажат, че много от началниците в този сектор Елхово притежават, изведнъж забогатяват и притежават къщи и яхти в Гърция. Дали е така? Не е ли така? Откъде са тези пари? От една заплата полицейска? Стигат ли? Няма как тези канали да действат без чадър полицейски. Няма как да стане това нещо. На границата има изпратени хора, полицаи от страната. Има хора от армията, има хора, екипи на фронта. От армията са сега, след инцидент. Бяха ги махнали. Преди това имаше, сега пак. Пак са пратени. Има хора от Фронтекс. Има по закона границата, охраната на тази част от граница изпълнява, включително и с хеликоптери от базата в Безмер, за които бяха изхарчени много пари. Хеликоптери специално за това нещо. Трябва да има видеонаблюдение на границата, трябва да има сензори. А има ли? Нека да е Мерджиев да каже. Някой сутринта спомена, защото че... Защото моята информация е, че голяма част от тази система, която дълго време се прави, ще се имаше упреци, че не е довършена, че има пропуски, но все пак горе-долу работиш. Да. Моята информация, и аз не знам дали е 100% така, че голяма част от тази система просто не работи. Да, така. И моята информация също. Защо? Миналата година, есента на септември месец, още като служебен министър на вътрешните работи, Рашков наложи в Министерски съвет, това беше прието от втория кабинет на Янев, служебен, да границата, оградата и целият район да мине под контрола на МВР. Тук преди това за това нещо и оградата отговаряха областните управители. След което бяха дадени 5 милиона допълнително на МВР за ремонт на оградата. След което бяха дадени допълнително 37 милиона лева пак през същия септември за справяне с мигрантската криза. Къде са отишли тези пари, след като научаваме сега, че полицаите нямат бронежилетки, че няма радиовръзка между патрулите, как че системата не работи. Така каза сутринта един от синдиката. Че реално на места радиовръзка между патрулите край границата няма. Добре, бе, колега Ташев. Терена е пресечен. Ходили сме и двамата там. Знаем го. Наистина може да прекъсне радиовръзка, но нали правяха системи там, правяха вички, за да може да няма никакво прекъсване на връзката, да може в реално време веднага да реагира. Това задавам въпросите. Къде са отишли тези пари? 37 милиона лева. И господин Рашков пролетта каза, че мигрантска криза няма и всичко е окей. Аз ще ви кажа, къде са отишли тези 37 милиона лева. С постановление на министъра на вътрешните работи, тези пари са раздадени на униформения състав на вечерето на изборите за президент и вице-президенти на парламентарните избори. Тоест да се купи
министерството, служителите на МВР да гласуват за Радев и за промяната. Това е истина. Те са раздадени като целеви награди за справяне с мигрантската криза. Включително на хора, които нямат никакво отношение към ДНС, допълнително материално стимулиране. Да, и така може да се каже, да. Е, там са отиши тези пари. Това, ако някой се разрови в Министерството на вътрешните работи, ще го намери този документ. И затова казвам, че основната вина е на Рашков. Къде са тези пари и какво е направено на граница до момента? Продължаваме да слушам, че оградата е пробита като сирене, и студентът го каза по различните медии, и местните хора го казват. Тези 5 милиона за какво отидоха, за които трябваше да ремонтират? Чакайте, сгадайте да се разберем на тема оградата. Оградата, каквато и да е тя, дори виждали сме кадри от там, мози испанския анклав Сеута в Северна Африка. Да, аз съм ги показал също. 7 метра на места, 11 метра висока, двойна, тройна на места, долната част е от бетон и прочее. И пак е прерязват и пак, ако не се охранява от хора, които веднага не отидат да ги спрат, оградата е просто средство да забавиш някого. Самата ограда... Великата китайска стена, впрочем, също не е опазвала Китай от нашествието на манджурите, т.е. тя ги е опазвала до момента, в който охраната там е пазила. В момента, в който шефа на охраната, генерал, забравих момента, се е скарал с... кандидата за император в Пекин и се съюзил с нападателите. Естествено, китайската стена вече никаква работа не върши, защото манджурите преминали и презели Пекин. Точно така. Сега, и тук сме го говорили с вас и други пъти във ваше предаване. Оградата сама по себе си не може да направи нищо. Тя не случайно не се нарича ограда, се нарича възпрепятстващо съоръжение. Целта беше, когато започна да се прави, че с тази ограда, това е само един от елементите за защита на държавната граница. Затрудняваш, забавяш преминаването, за да могат да дойдат хора да... До нея трябва да има видеонаблюдение. Трябва да има сензори за движение. Трябва да има още няколко елемента, които да е своевременно да информират патрулите на гранична полиция, които не могат да стоят на всеки милиметър на границата, да реагират, когато има групи, които се опитват да преминат оградата. Ние сме на всеки километър. Очевидно обаче, че тази система не работи. И затова това е резултатът от нея. Плащаме с живота на млади хора. Така, сегашният служебен вътрешен министър заяви, че престъпността, битовата по отчетите на МВР се била повишила само с 1,7%, нещо подобно каза. Вие обаче в ваши публикации твърдите друго. Защо е това разминаване на данните? Няма как да е повишена само с 1%, защото ще го усещаме върху гърба си. Виждате, че всяка седмица има убийство. Как се прави този номер с... Ако някой искаше да направи каквато иде, държа да отбележа, статистиката, че още февруари месец тази година, в отчета на МВР, който беше качен тихомълков на страницата на Министерство на сайта, самият, по времето на Бойко Рашков, самият Борашков отчита, че по негово време има ръст, и то сериозен двоен ръст на убийствата. Е, те убийствата не могат да се скрият. За разлика от нападенията по селата над възрастни хора, които... Разбира се, въобще не, даже никой не реагира на тях. Я се заведат, я не, да. Така. Статистика винаги може да се направи спрямо еди какво се на миналата година, спрямо... Оставете тази статистика. Въпросът е, че Министерството в момента се намира в разпад. Наистина е така. Съжаление. След управлението на Рашков и този човек, и този фигурант сега, който управлява, Министерството се намира в разпад. Виждате, че няма. Какво показва случая с загиналите, пак да се върнем, на загиналите двама полицаи, разследването в Бургас? Че тези хора в последните секунди някой ме наредил да отидат да спират автобуса. Те не знаят нито обстановката, не знаят, че този автобус е пълен с хора, че лети с 100 км в час и така нататък. Кой, каква е координацията между ръководството на тези хора, демек областната дирекция на МВР Бургас или РПУ-то, и хората, които преследват от границата до Бургас, 80 км, преследват този автобус. Няма никой да каже на тези хора, че тази патрул, като изгледат също автобуса, ще бъдат размазани, както и става. И смъртта на тези хора е напълно безсмислена. Сега се прикрива с някакви проверки. Да коментираме ли случая с Емерджиев и случая с другия, който се забива в колата с французите, ги уби на място, ескортиран от полицейска кола, която го е спряла малко преди това. И също заплащане са му правили ескорт да го изведат от околовръстното. Там да, какво се случва? Те го засичат, отчитат дрегерите, че алкохол и наркотици. Да, но гори другина. И го пускат, обаче го ескортират. Ескортиляш, от си платил. И какво стана? Аз съм го написал това на 27 септември. Една седмица половина мълчание. Нито една медия, нито никой не реагира.
И трябваше адвокатката на този, на мярка за отклонение в съда, да каже всъщност, че въпросният човек не само след като удря хората, убива един мъжа, французин, съпругата му е в много тежко състояние, ще остане вероятно инвалид. Той започва в пияно състояние да се хвали пред полицаите, които пристигат там, че той им е платил. И това се е хвалял и в болницата, после като са му вземали кръвна проба. И чак след седмици, след седмица някъде, адвокатката му да каже в съда, че също той е ескортиран от полицаи реално. И е спрян и всичко останало. Ама вие го написахте и никой не ви потърси? Не, никой не ни потърси. Колегите от свободните медии? Не, никой не ме е потърсил. Те не се вписам в профила на свободните медии, защото не обслужвам правителство на и партията на Кирил Петков и Демократична България. За това. Така че... Как ни ви е срам пък? Срам е, да. Не сте свободен, значи. Не сме. Ние сме от мафиотите. Добре, споменахте Пловдив и тъй като не напред на времето, 3 минутки имаме само до края. Каква е връзката с Пловдив? Той много харесва този град. Между другото, много хубав български град. Градът е чудесен, само че не ми харесва Министерството на вътрешните работи се управлява от масонски ложи, в каквото масонът Узунов членува. Мисля, че Узунов, какво да го коментирам? Чакайте, Пламен Узунов вози с турбичката ли беше? Същия, получател на подаръчни комплекти. Подаръчния комплект, да. Дето в него имало обаче бутилка. И не знам какво е имало, но ден след това... Аз се чудя, ако това беше там в Германия, дъщеря, в Холандия... Племеницата на този, който дарява комплекта, е назначена в митница Пловдив. Така не, така. Нали, в Пловдив. Съвсем случайно. Племеницата му. Да. Един той, ден, той е с бутилката вътре. Да, с този, да, бутилката, след това племеницата му е в... И пура имаше вътре. И не знам за какво е пура. Може и бомба се... да има. Ако това се беше случило в Холандия, в Австрия, е сериозно... в... кажете някоя страна. Какво ще се случи с този сподаръчния комплект? Не е много интересно. Щеше да бъде изхвърлен моментално. Ако се беше случило това с полицаите и с този Семерджиев, с другия човек, с тази история с гранична полиция в момента. При подобен инцидент, когато един полицай тогава загина пак от охраната на граница, човека беше мисля от Свищов, 2015 година, ако не може паметта, може и да бъркам, при като просто се преобърна камиона с хората, които той превозваше и загина, тогава беше наредено на директора на гранична полиция си подаде оставката и той си я подаде, и министър на вътрешните работи също. Сега в момента имаме трима загинали полицаи само за 2 месеца. При фрапантно нарушение на границата. За първ път се случва мигранти в автобус, управлявани от човек, който няма книжка, да летят 80 км по българска територия и някакви наглеци да стрелят по граничен полицай да го убият на място. И министър на вътрешните работи разтяга лукуми от телевизиите. Какво общото с масоните в Пловдив пак, за да приключим? Пламен Узунов имаше публикации и снимки негови как? Съчетан на масонска ложа в Пловдив. Той е свързан с хората на Георги Гергов. Там и затова държи съветското място. Вие че голяма част от назначението, защото те масово изпосмениха... Само вижте началниците. Петър Тодоров, главният секретар, човек свързан с държавна сигурност, учил в факултет държавна сигурност, политически офицер, е главен секретар и никой не смее да го пипне. Не знам какви качества притежава Петър Тодоров, аз не съм убеден в неговите професионални качества. Заместник министъра вечения Енчо, това Емил Ганчев и Катинов, това са хора на Пламен Узунов, които му бяха заместили в първия служебен кабинет, когато той беше министър 2017 година и от тогава са несменяеми заместник министър и при Рашков, и сега и при Демерджиев. Вижте назначенията в националната полиция, които бяха извършени. Всички са кадри оттам. Искате да кажете, че Пламен Узунов, т.е. човека на президента, дясната ръка на президента, кадрува в МВР и директно ръководи МВР. Не кадрува, той ръководи МВР реално зад кулисно. Иван Демерджиев е само поставено лице. Това е самата истина. И това се знае публично. То, всичките незгоди, всичките малумни крадови за назначения в Министерството на вътрешните работи са извършени под негово давление. Нека да излезе да му опровергае. Но няма. Това става малко... страшно, и сега ще ви кажа и да вашите зрители ще кажа една информация предварително. Ако няма правителство, ще има ново служебно правителство, нали? Това не е новина. Демерджиев няма да бъде министър следващия служебно правителство. Следващия служебен министър ще бъде Емил Ганчев. Това пък има нищо да ми говори. Който е? Той в момента, преди малко го споменах, вечният заместник министър. Заместника, да. Той е също цялата му кариера минала в ОДМВР Пловдив. Преди да стане няколко години беше директор на Пазарджик. Но преди това е в Пловдив, в полицията.
Да припомня какъв беше Узунов, беше директор на полицията в Пловдив. Напусна се един огромен скандал за една прекрита катастрофа. С един човек, на който дори полицията беше забравила да му вземе и кръвна проба. С убит човек. И сега този човек е на върха на МВР. Да, на върха. Нека да излезе някой да му прогава. Аз ги гледам. Започва да става плашещо, защото посредством факта, че президент Румен Радев, назначавайки служебни кабинети, той успя да владее абсолютно всички силови структури, абсолютно службите. Всички, да. Тоест, там беше предвиден баланс, нали, назначенията се правят от министър-председателя или с предложение на вътрешния министър, съгласувано с президента. Тоест, имаше някакъв баланс. Когато обаче са служебните правителства, той всичките служби ги овладя. И се оказва, че тотално овладява и МВР. Да. Това е факт. Рашков се опита да се отърве от тези хора, но не му се получи и го бастисаха и него. Накрая. Това е истината. Господин Ташев, някои хора може би прогледнаха сега, че те го избраха и че те го пропагандираха 3 години. Тези, които му коленичаха сега, ако си спомняте, преди няколко месеца Атанасов, Изрева и Кирил Петков, че всъщност президента контролира всичко и всички служби. Ах, добро. Те не са техни добро. Ма голям разузнавач, той е генералата на Сатанасов. Прозря го най-сетне. Да, прозря го. Стефан Ташев, журналист, разследващ журналист в коментар за дискусионно студио. Благодаря ви, колега Ташев.